Да си пронизвал вратата на Петър Чех, Станимир Стоилов да ти е дал път, да си стигнал до националния отбор под ръководството на Любослав Пенев и да приключиш с елитния футбол на едва 29. Днес се питаме, има ли за какво да съжалява Мариан Огнянов. Какво става, футболни? Забелязал съм, че тази поредица ви кара отново и отново да отваряте телефоните си и да гледате клиповете в канала на Футболен мозък. Радвам се, че тя ви е толкова интересна. А днес ще ви разкрия какво стана с Мариан Огнянов. Може би изненадах много от вас с избора си, но ще ви кажа само един любопитен факт. Мариан Огнянов от 6 години не е играл в елитно ниво на някоя страна. Нито в България, нито в чужбина. И това може би е странно, имайки предвид, че той е вкарал гол в Шампионската лига. И не просто го е вкарал, а по този начин се превърна и в първия български играч, отбелязал гол за роден отбор в Шампионската лига. Помните онзи двубой на Левски срещу Челси, а повече за това ще чуете след малко. Преди това, дайте един лайк на този клип, абонирайте се за канала и важно нещо, пишете ми в коментарите, понеже знам, че тази рубрика ви е любима, кой искате да бъде следващия герой в какво стана с вашия коментар, може да бъде факт и да гледате клип за този играч съвсем скоро, а за сега приятно гледане! Годината беше 2006-та. Синята приказка на Левски с Станимир Стоилов начело се пишеше толкова увлекателно, че дори можеше да залепи за екрана и неутралните фенове. Родните почитатели на футбола се редяха на километрични опашки, за да се докопат до място на стадиона за един от големите евромачове на сините. Левски вече беше минал през Динамо Букурещ, Олимпик Марсилия, Арт Медия, Удинезе и се бори достойно срещу Шалке 04 в четвърт финал за купата на УЕФА, като дори записа равенство в Германия. Искате ли специален клип за синята приказка от сезон 2005-2006? Пишете в коментарите! Сините бяха вдигнали купата на България през 2005-та и шампионския трофей през 2006-та в края на този страхотен сезон. Въпреки сериозната конкуренция и все по-големите амбиции на Левски, Стоилов не изпита и капка притеснение да дава шанс за изява на немалко младежи, сред които 23-годишния нападател Милан Коприваров, 22-годишния защитник Живко Миланов, 20-годишния нападател Валери Домовчийски, 18-годишния халф Лачезар Балтанов и друг 18-годишен атакуващ полузащитник на име Мариан Огнянов. Почти всички от изброените бяха минали за дълго време през синята школа и бяха възпитавани от малки да знаят, що за чест е да носиш синята фанелка. И Мариан Огнянов не правеше изключение. Привлечен в академията на Герена на едва 12 години, роденият в Лом плеймейкър от ромски произход се отличаваше с поглед над играта, енергия, техника и доста добро докосване за толкова млад играч. Тогава дойде есента на 2006-та. Огнянов дори с епизодични участия за Левски вече беше спечелил златни медали от Купата на България и А-група с сините, а тимът му се готвеше за нова голяма еврокампания. Левски преодоля грузинския Сиони и италианския Киево и се превърна в първия български отбор в историята, влизал в групите на Шампионската лига. Там обаче положението беше страшно. Сините изтеглиха възможно най-тежкия жребий, който ги изпрати в група А на надпреварата срещу тогавашния шампион на Англия Челси, настоящия по това време шампион на Испания Барселона. Ще си кажете, поне третия отбор в групата е бил преодолим, ами не точно. Шампиона на Германия от сезон 2003-2004 Вердер Бремен. Адска група. Гледахте ли на препълнения стадион Васил Левски някой от тези мачове? Видяхте ли на живо Роналдиньо, Деко, Иниеста, Пуйол, Чех, Лампард, Тери, Балак, Шевченко, Другба, Диего, Фринкс, Клозе? Пишете в коментарите какви са вашите спомени.
Сините спечелиха грандиозни финансови средства от влизането си в най-престижния клубен евротурнир, равняващи се на близо 5 милиона и 500 хиляди евро. Въпреки фантастичното си представяне в купата на УЕФА в предходния сезон обаче, този път състава на Станимир Стоилов сякаш изглеждаше обречен. Героят в днешната ни история Мариан Огнянов, едва на 18 години, сбъдна една своя мечта, за която дори не е смел да си помисли допреди няколко години, когато се е влюбвал в футбола в квартала с приятели в Лом. Запалих се през 94-та около успехите на националния отбор. С брат ми постоянно играехме футбол в двора и аз реших, че искам това да бъде моят живот. Аз го виждах като спасение за мен, за да избягам от сивотата на всекидневието в Лом, е разказвал за детството си Огнянов. Халфът влезе като резерва в два от големите сблъсъци на Левски в Шампионската лига, при домакинствата на Челси и Барселона. Левски пък записа 6 поражения и отбеляза само едно попадение в тази умопомрачително силна група. Но този гол ще се помни завинаги, защото беше първият гол на български отбор в груповата фаза на турнира и първото попадение на българин за роден тим в групите на Шампионската лига. Датата беше 27 септември 2006. Пред 42 226 души, изпълнили до краен предел националния стадион, сините от София с Петков, Вагнер, Томашич, капитана Топозаков, Миланов, Еромуикбе, Боримиров, Бардон, Ангелов, с когото имам клип в поредицата The Game, Телкийски и Йовов, стъпи на терена срещу многомилионната селекция на сините от Лондон. До 68-та минута машината за голове Дидие Дрогба, за когото имам специално видео в рубриката Легенди, отбеляза хет-трик в София. А това изглеждаше като матч, в който въпреки усилията си, Левски няма как да отбележи във вратата на един от най-силните вратари в света – Петър Чех. И тогава, в 71-та минута, Мариан Огнянов замени Седрик Бардон. В 89-та минута Томашич даде прострелен пас в центъра, а Йовов с бижутерското си докосване с пета прехвърли защитата на Челси и това изведе Мариан Огнянов сам срещу Петър Чех. Същият 18-годишен Огнянов, за когото всяка минута с екипа на Левски беше подарък. А в тази вечер той получи най-големия си футболен подарък – гол в Шампионската лига. Удар направ в близкия гол още с първото докосване и попадение за историята. Огнянов разпери ръцете си широко, изплези се и се хвърли на колене до корнер флагчето. После целуна фанелката на Левски и погледна нагоре към небето, за да благодари на съдбата за този миг. За 7 години в Левски халфът записа общо 74 мача във всички турнири, в които вкара 8 гола. Два от които дойдоха в друг евроматч, втори предварителен кръг на Шампионската лига през 2009, 5-0 като гост над Сан Жулия. Преди тези голове срещу Сан Жулия, Огнянов изкара и период под наем в Беласица. Преди това в края на сезон 2006-2007 успя да вдигне титлата и купата на страната с Левски. Последва купа през 2009 и суперкупа през 2010. Титулярно място обаче Огнянов сякаш имаше само в един сезон – 2010-2011. Един от последните му за сините, когато изигра 22 мача в А-група с отбора, но Левски се задоволи с сребърните медали от първенството. Заслужаваше ли още шансове на стадион Георги Аспарухов мацата? Какъвто е прякорът на Мариан Огнянов? Пишете в коментарите. Малко по-късно дойде свободният му трансфер в Ботев Пловдив, когато полузащитникът още беше на 23. Всичко изглеждаше в неговите ръце. Този летящ старт с Левски можеше да бъде само основата за нещо още по-забележително, а Ботев беше добро място за развитие. Клубът по това време беше стартирал от В група на чисто, а Огнянов спомогна на канарчетата да се класират от Б в А група. После запази титулярното си място и изигра 28 мача с 6 гола и 3 асистенции в елита през 2012-2013. А жълто-черните завършиха на четвърто място и спечелиха право да участват в квалификациите за Лига Европа заради финансовите проблеми на ЦСКА.
сформира страхотно партньорство с Тодор Неделев в центъра на терена и вкара голове в евросблъсъци срещу Астана и Жирински, записвайки 6 мача в квалификациите за турнира. Тимът му пък отпадна злощастно без загубен матч. Тогава селекционерът Любослав Пенев реши да даде шанс на полузащитника в националния отбор, като през август 2013-та Огнянов записа единствения си матч за Лъвовете при загуба от Македония с 0-2 в приятелски двубой. През декември 2013-та дойде и един сладък за Огнянов гол във вратата на ЦСКА при успех с 2-1 на Ботев. Именно в този сезон халфът отново имаше възможност да работи с Станимир Стоилов. Ботев отново завърши четвърти и загуби финала за Купата на България от Лудогорец. Последваха финансови трусове в клуба, след което халфът се съгласи дори заплатата му да бъде намалена. Игра отново в квалификациите за Лига Европа с канарчетата и вкара 2 гола и направи 3 асистенции в 4-те мача. Последваха 6 асистенции и 3 гола в 31 мача за Ботев през този сезон в А-група. През юни 2015 контрактът на Огнянов с Ботев изтече и той дори се сбогува с феновете преди свободен трансфер в румънския Търгу Муреш, където обаче изкара една седмица и се върна в България поради лични причини и така отново подписа с Ботев. Тогава дойде една изпусната дуспа от Огнянов срещу Левски в първия кръг и хубава асистенция в дербито срещу Локо Пловдив. Но и загуба на титулярното място и пререкания с ръководството. И след края на сезона Огнянов напусна окончателно клуба с общо 133 мача с жълто-черния екип зад гърба си, 16 гола, 21 асистенции и запомнящи се евродвубои. На 28. Възраст, в която един модерен футболист би следвало да е в разцвета на силите си. При Огнянов обаче не изглеждаше точно така. Последваха периоди в първа лига в Нефтохимик, Черноморе и във втора лига с ЦСКА 1948. Помогна на Спартак Плевен да се върне в професионалния футбол, а после стигна и до А-областна група, където игра за Левски Лом и тренираше местни дечица. Опитът зад граница на Огнянов пък се ограничи до германския 6-дивизионен към днешна дата Ханза Фризойте и третодивизионния гръцки Елас Сиро. Последва и преминаване в Севлиево в трета лига, но периодът му там продължи едва няколко мача от юли до ноември 2023, когато напусна безследно отбора, а причината така и не бе разкрита публично. На 35 днес Мариан Огнянов е без отбор, вероятно на крачка или вече отказал се от футбола и без матч в първа лига от 2018. Можеше ли да има по-голямо футболно дълголетие? С какво си го спомняте като играч? Дали според вас Огнянов има потенциал да стане треньор в мъжкия футбол един ден? Пишете в коментарите. Голът срещу Челси преобърна живота ми. Това попадение не беше майсторство, беше шанс. Успях да стъпя и на Камп Ноу, въпреки че не бях в групата. Играх срещу Роналдиньо в София. Всичко това беше уникално. Ботев пък си остава специален клуб за мен. Научих много от Станимир Стоилов, в Левски и в Ботев. Всичко, което имам, го дължа на футбола. Това е моят живот. Гордея се. Знам колко е трудно едно дете от Лом да достигне до Левски, до най-високото ниво в футбола в България. Имам и над 20 мача в европейските клубни турнири. Минах през Гория, Асфалт, Бабуни и Кал. В началото в Левски още не си купувах бутонки. Играех с обувки от Вагнер или Бардон, които често ми бяха големи, е споделял Огнянов. За какво обаче съжалява в кариерата си? Вероятно за един скандал от 2007, когато беше съвсем млад и когато срещу него беше повдигнато обвинение за хулиганство и побой с брат му Манчо и още 4 младежи над охранител на ресторант в центъра на Лом. Скандал, който със сигурност е оставил отпечатък и след който клубовете са имали едно на ум за Огнянов. Често изпитвам носталгия. Става ми и малко тъжно. Времето минава, аз допуснах някои грешки, които може би ми попречиха да постигна повече. В Германия ми беше много тежко.
Беше трудна крачка да премина в аматьорския футбол. Сам се питах докъде стигна. Не разбирах езика. Работех и във фирма за климатични инсталации. В България обаче нямах никаква сигурност. През годините имах и много контузии, точно когато влизах във форма. Искам сега с опита си да предпазя младите, да ги запаля по футбола, разказва Огнянов. Същото момче от Лом, без подкрепа, на име Мариан Огнянов, надмина много очаквания и със сигурност извървя дълъг, красив, но и пълен с тръни футболен път. Можеше ли обаче да постигне повече успехи с Левски или с Ботев? Можеше ли дълги години да играе за националния отбор, а не само една контрола? И имаше ли какво повече да даде на българския футбол, а защо не и зад граница? Отговорите оставям на вас. Футболни. Дано съм отговорил на въпроса какво стана с Мариан Огнянов. Един играч, който имаше потенциала да играе дълго време в Левски или поне да се наложи като един от лидерите на роден отбор. На 18 години той тръгна вихрено в футбола с Станимир Стоилов начело на Левски, който му даде шанс. Мариан Огнянов вкара във вратата на Челси и после обаче нещо се обърка. Ако този клип ви е харесал, блъскайте бутона лайк, абонирайте се за канала на Футболен мозък. До мен пък изписвам страниците на Футболен мозък в социалните мрежи. Футболен мозък клюмба Gmail е имейла на канала за по-дълги предложения и запитвания. И ще се видим следващия път.